Neki ti sad da nisam ti sad Ето студентите идват от Софийския. Граждани, днес извършихме символична окупация на залата, в която трябваше да има лекция от депутата народния представител от БСП Румен Гечев, след което решихме без след което решихме безсрочно да окупираме аудитория 2006, която се пада точно срещу кабинета на Пламен Орешарски. И аз сега ще ви прочита нашата декларация. Ние, студентите от УНСС,
които окупираха днес аудиторията в нашия университет, убедени в автономията и независимостта на академичната общност в Република България, дълбоко вярващи в критичната мисъл и свободния дух на студентите, уверени, че младите хора трябва да бъдат най-ревностният коректив на политическата система и обществените процеси в страната, осъзнавайки, че прагът на търпимост към безпринципното поведение на лицата, упражняващи държавната власт, чрез най-висши държавни органи, е отдавна прекрачен. Омерзени от събитията, които се случиха последните 4 месеца, считайки, че настоящия Министерски съвет с министър-председател Пламен Орешарски и 42-то обикновено народно събрание са напълно дискредитирани и са загубили всякаква легитимност и обществено доверие. Уверени в ненакърнимото право на студентите и всички граждани на държавата да изразяват, отстояват и защитават гражданската си позиция и прякото си участие в държавното управление, осланяйки се на основния конституционен постулат, съгласно който цялата власт произтича от народа. Обявяваме пълната си непоколебима и безпрекословна подкрепа към окупацията на ректората на Софийския университет, извършена от нашите колеги, както и действията на останалите ни колеги в Нов български университет, ВТУ, Национална художествена академия, НАТФИС, Медицинския университет и всички останали университети в страната. Браво! Присъединяваме се в искането си за оставка на министър-председателя на Република България господин Пламен Орешарски. Оставка! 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 Ама има и още. Разпускане на Народното събрание и насрочване на предсрочни парламентарни избори. Апелираме всички останали колеги във висшите учебни заведения да бъдат съпричастни към действията ни и да се присъединят към окупацията. Дебело подчертаваме нашата партийна и политическа необвързаност. Заявяваме, че действията ни не са насочени към академичното ръководство на университета ни и не целят внасяне на смут и хаос в дейността му. Благодаря ви! Аз има и представители на Нов български университет, които също желая да прочитат част от своята декларация. Моля да им благодарим за това, че те също имат смелостта да застанат пред нас и за своите твърдения. Ние, протестиращите студенти от Нов български университет, изцяло осъзнаваме историческата ситуация, в която нашата република се намира. Това несъмнено е разделен момент, в който стоики безучастни или невземайки позиция, рискуваме да обърнем гръб на собствения си народ, държава и бъдеще. Браво! Подбудени от над 130 дни непрекъснати общонационални протести срещу правителството на господин Пламен Орешарски и едно народно събрание изгубило всякаква легитимност в нашите очи, ние се обръщаме със следния призив към всички студенти и всички граждани на страната. Подкрепете ни! Оставка! Браво! Ние сме за вас!
сме с вас! Ние сме с вас! Я, понеже отново много се спекулира по медиите с нашите идеали и с позицията, която заемаме. Тук виждате недвусмислено, че всички колеги, всички университети се делегираха като безпартийни и че протестът очевидно е много над, много над отделните партии и не трябва да се допуска да се принизява с този тип риторика. Всички ние помним думите на Апостола, че трябва да живеем неговия завет, че трябва да живеем в една чиста и свята република. И всички ние много добре знаем, че тя е все по-малко чиста и все по-малко свята, но ви призовам да се замислите на това, че тя е все по-малко и република вече. Сега отново повтаряме нашата покана. Утре от 4:30 представителите на другите окупирани университети да заповядат при нас в знаковата вече 272 аудитория, която и други пъти е решавала съдбата на България, да се съберем там и да обсъдим положението и да излезем с някакви обща позиция по наистина драматичното положение в страната. Надяваме се също така да видим там и представители на университети, за които все още не знам, че ще бъдат окупирани, но те първо предстои. Защото виждате, че става въпрос за вълна. Независимо, че хората си правят оглушки. Хората горе. Сега относно това, което предстои да случи от тук нататък тази вечер, искам да ви помоля да пропуснете колегите да минат между вас, за да по посока на парламента, където ще се наредиме там всички с гръб към парламента в 10-минутно мълчание, в сигнал от това, че няма диалог с властта вече над 4 месеца. И след това... След това ще отидем да подкрепим на нашите колеги от надпис и ще се върнем отново да браним сграда. Владо каза, че няма да бъде тази вече, защото не са на изисна.